Здравейте, деца! Аз се казвам Мария Ковачева и днес ще бъда вашият преподавател. Сега заедно ще си поговорим малко относно музиката в съвременния свят. Някои от най-разпространените приложения, през които слушаме музика, са YouTube, TikTok, Spotify, SoundCloud и други. Сега ще ви покажа как да си направите сами плейлист в YouTube. Ето, например, тук имаме приготвена песента на тишината на Авеню. Отиваме под видеото с мишката и намираме плюшчето. Приготвяме, например, още една песен. Пускаме я и след това отиваме отново на плюсчето и отново я добавяме към плейлиста, който сме направили за нашата задача днес. За да виждаме плейлистите, влизаме в нашия канал, а сега ще ви покажа как да ги споделяме. Когато го изберем от менюто, намираме там нашите плейлисти и когато ги отворим, вече можем да споделяме самият плейлист. В противен случай споделяме само отворената песен от него. Избираме стрелката под плейлиста и оттам ни се отваря опция, с която да изберем през кое приложение да споделим линка към нашия плейлист. Нека видим също как можем да направим караоке в това приложение. Приготвяме се с предварително избран видеоклип и оттам намираме в настройките му позволение за създаване на субтитри. Избираме субтитри, след това избираме на български език и след това преминаваме към добавяне. По принцип може да качите предварително подготвени субтитри, но аз смятам, че е най-лесно на момента да ги правим директно към клипа. Пускаме видеоклипът и слушаме внимателно докъде е стигнал говорещият. Хубаво е, че субтитрите са с ръчно командване, което ще рече, че ние сами определяме кога да започнат и до кога да продължат. И така малко по малко допълваме текста към караокето, което вече сме започнали. Когато сме готови с целия проект, избираме запазване на промените. Сега вече разполагате с нов линк към този видеоклип, само че с вашите субтитри. Когато сме готови с текста, избираме публикуване. Сигурна съм, че ако не всички, то много от вас играят игри. Дали има музика в игрите, които играете? Убедена съм, че ако нямаше музика в тях, сега нямаше да ви бъдат толкова интересни. Например, може би сте играли Super Mario или Angry Birds или някоя друга различна игра. Нека да чуем няколко от тях. Надявам се да ви хареса. Добре, продължаваме нататък. Каква според вас е ролята на музиката в киното? Точно така. Ролята на музиката в киното е да допринесе за емоционалното състояние на зрителите и на актьорите. Сигурна съм, че музиката от тези филми ви е подействала много емоционално. Дали можем да познаем кои са те?
Убедена съм, че много от вас гледат телевизия. Дали попадате на реклами? В тях има винаги музика, нали така? Нека да видим за какво ви говоря. Забравих десерта! Забравила десерта! Забравила десерта! Забравила десерта! Тъй щастлив съм и се радвам, че те имам. Благодаря ти, поднасям. И реклами, невероятни сте, точно така. А сега, нека да погледнем как стоят нещата при анимационните филми. Там съм подготвила нещо много интересно. Моля, слушайте внимателно. Отново имам няколко примера за вас, които се надявам да успеете да познаете. Зад колисите реално фокусът с влиянието на музиката над нашите емоции, докато гледаме. Повечето са ви познати. А сега нека си представим тази ситуация. Отиваме на цирк, а там няма музика. Мислите ли, че ще ни бъде забавно да гледаме цирково представление, ако няма музика? Дори да ни е интересно заради номерата, които правят актьорите там, съм сигурна, че няма да е същото усещането без музика. За следващия час ни пригответе мелодия от някой ваш любим филм, анимация или игра. Довиждане и до следващия път!